Здравейте на всички! Тъй като някои от вас ми писаха съобщения, че имат проблеми с пресъздаването на някои от гримовете, които показах до сега, реших да направя тази поредица от видео уроци, която ще нарека училище за красота. В нея ще ви покажа различни техники, ще ви дам различни съвети, как може да поставяте сенки за очи, очна линия, общо взето как може да поставяте грим както на очите си, така и на лицето си. Днес ще започнем с темата как се поставят сенки за очи. Има няколко важни неща, които трябва да запомним, когато става въпрос за поставянето на сенки, като изцяло за сенките за очи. Това са текстурата на сенките, формата на очите ни, къде трябва да се поставят цветовете и инструментите, с които ги поставяме. Нека първо поговорим за текстурата на сенките. Има много различни видове текстура сенки, като започнем от блестящи сенки, матирни сенки, прахообразни сенки и така нататък. Но според мен най-важното нещо, което трябва да запомним, е, че не трябва да поставяме един и същи тип текстура сенки върху цялото око, защото когато смесваме различни сенки с различна текстура, гримът става много по-динамичен и подчертава извивките на окото. Така, например, блестящите сенки, те отразяват светлината и са много удобни и полезни, когато искаме да подчертаем част от окото. И едни от най-добрите места за тяхно поставяне са под веждата, в основата на окото, както и върху клепача. От друга страна, матираните сенки не отразяват светлината и по-често техните тъмни нюанси се използват за очертаване на окото или за така нареченото контуриране на окото. Най-удобните места и най-подходящите места за поставяне на тъмни матирани сенки са в сгъвката на окото, по дължината на линията на миглите, както и в края на клепача. Друг важен фактор при нанасянето на грима е четките, които използваме. На пазара има хиляди видове четки, различни марки, различни размери. Според мен, трите най-необходими четки, които всяко момиче трябва да има в козметичната си чантичка, са ето тези. Първата четка е четката, с която смесваме и размазваме, преливаме цветовете. Тя е малко по-голяма, малко по-бухнала. И тази е четката, която ще ви помогне да прелеете цветовете, да направите цветовете да преливат плавно и грима ви да изглежда наистина добре. Следващата четка, която според мен също е много важна, е плоската четка, с която може да поставите всякакъв вид сенки. Е много удобна, има различни размери. Третата четка е тази четка, която е малко заострена в горния си край. Има формата на така наречен молив. Тази четка е много подходяща както за поставянето в сгъвката на окото, на сенки в сгъвката на окото, за поставяне на сенки под веждата, както и в долната част на окото. За да ви покажа нагледно някои от нещата, които ви обясних в това видео, реших да споделя с вас една идея за нанасяне на два различни типа сенки. Първо нанасям съвсем малко от тези прекрасни перлини сенки върху целият клепач. За да оформя и очертая добре извивките на окото, поставям този матиран кафяв нюанс, като се старая да го разнеса добре и да го прелея с перлините сенки. Под веждата и в основата на окото поставим от същия блестящ цвят, който поставих и на клепача. Както виждате, благодарение на блясъка в нюансите, клепачите изпъкват, докато тъмният матиран цвят в сгъвката на окото прави погледа много магнетичен. Това беше всичко от мен за сега. Моля, пишете ми дали ви харесва такъв тип клипчета или искате да продължавам само завършените гримове и прически. До скоро!